Тинейджърка и жена, нелегални мигранти, починаха в събота от премръзване. Други 15 души от групата от общо 19 човека, които също са били премръзнали, са настанени в бургаската болница. Трагичният инцидент е станал, когато към 17.40 в събота граничен наряд от управлението в Малко Търново е забелязал групата мигранти в Странджа. Хората, от които 12 деца, са били във видимо влошено здравословно състояние, след подаден сигнал от спасителния отряд. На мястото е пристигнал медицински екип. За съжаление, те са установили смъртта на момичето на видима възраст, 15-16 години, и на около 30 годишната жена. Останалите са били превозени до бургаската болница, където съобщава, че пациентите вече са в стабилно състояние. За сигурността на границата ще си говорим в следващите минути. В студиото вече са Славчо Велков от Центъра за близкоисточни изследвания. Добро утро. Добро утро. И математика професор Михаил Константинов. Здравейте. Здравейте. Да започнем от една равносметка на това, което се случва по границата ни. Проблемът май е доста по-сериозен от това, на което ние ставаме свидетели чрез медийно отразяване и на което предполагаме. И май не се говори много за този проблем. Може ли да бъде предотвратен нелегалният трафик и каналджийството, когато става въпрос за влизане в България? Аз добро утро бих искал като начало да кажа, че самото понятие, което използвате вие, медиите, включително някои институции, нелегален трафик на хора, не е вярно, не е точно. По-скоро другото е точно. Тук става въпрос за незаконно превеждане на хора през границите. Каналджийство. Трафика на хора е друго понятие. Той е инкриминиран, но там става въпрос най-вече за проституция и за някои други дейности. Но каналджийство е по-точното. Въпросът е добър, отговор е сложен. Дали може да бъде предотвратено? Очевидно може, поне в поносими граници, т.е. риска да се минимизира до толкова, че да не представлява някаква заплаха за националната сигурност. Това, което обаче сме свидетели, е рязкото нарастване на този брой. Като че ли прав сте, като че ли не се говори последно време много, но все пак ето ви официалната статистика. 2014 година 219 000 за Европа. Миналата година 2015 1 356 000. Сега само за януари са 214 000 до този момент. За съжаление, умните европейски чиновници не можаха да сполучат в прогнозите си. Максимално се смяташе за около 740 000. Виждаме, че броят е удвоен. Въпреки влошаването на метеорологичната обстановка, следствие на което се случват и такива инциденти, като този, който вие посочихте. Факта обаче, че тези хора са установени на българска територия, в района, да кажем, на Малко Търново, около границата, говори, че границата бива преминавана независимо от лошите метеорологични условия. Но тук очевидно имаме случай, който се отнася до понятието мигранти, тъй като става въпрос за мъже, жени и деца включително, и които всички случаи, видно от това, което се случи, не са били подготвени. Двама от тях са били боси. И може да си представим за какво става дума и в какъв капан са ги набутали онези, които са им взели парите, за да ги насочат към България. Лошото е, че ние превръщаме тези хора в статистика и като че ли забравяме хуманната част на въпроса. Говорим за хора, които се опитват да спасят живота си и то на много висока цена. При минусови температури минават граница, боси, както каза и господин Велчев. Терминологията очевидно не е точна, а даже би допълнил, става въпрос за нарушители на българската граница и на европейските граници. За съжаление, ние наблюдаваме сриване на няколко системи. Първо на европейския Шенген и второ сриване на индивидуалните държави членки на Европейския съюз. Една държава, която не може да си опази границата, трудно може да бъде наречена държава. Опазването на държавния суверенитет е основна функция на съвременната държава. Това в момента не се случва. Нарушенията са в огромен мащаб, невиждан
Никога преди това, казвам го определено, защото когато имало големи преселения на хора, дори и след югославските войни, те бяха договорени, хората организирано отиваха някъде и така нататък. Мога ли да задам един малък въпрос? България има КПП-та, десетки КПП-та. Защо не се минава през КПП-тата? Никой не може смислено да отговори на това. На КПП-то има нормални условия за приемане на тези хора, снимане на техните данни и по някакъв начин по-нататъчни действия. Всички... Вероятно, тук идва ролята на каналджиите, които обясняват първо... как през КПП-то няма да ги пуснат. Първо, тук невинни няма в цялата тази история. Сега някой да ме убеждава, че това е спонтанна реакция на няколко милиона души, да лазят през границите. Между другото, те, знаете ли, че никой няма да тръгне да минават през саудитската граница така? Защото просто там ще ги застрелят. Това е простата истина. Тук всеки, който види граница за европейската, решава, че може да лази през нея. Поведението на самите тези хора е крайно безотговорно. Какъв е този родител, който си взима детето, качва го на една гумена лодка, детето естествено се отдавя и после започва, не знам си каква трагедия. Журналистите трябва да кажат на този човек, че това е убиец на детето си. Тия дете си помъкнали децата в този студ, те не знаят ли къде отиват. А тук за малумни ги взимаме всичките. Значи те извършват едно масирано престъпление всичките. И бягащите, и каналджиите, а и ние, които си затваряме очите. Нали ви е ясно, че голяма част от хората, които трябва да пазят границата, взимат едни пари и нищо не пазят. В момента всеки от тези хора е една ходеща касичка с 5000 евро, без документи, с скъп телефон, който раздава едни пари по пътя. Е, как няма да тече този поток? Лошото е, че идва пролетта. Като стане малко по-топло, най-вероятно и потока ще стане доста по-силен. А пък и обстановката не предполага, че мигрантите са си спрели породните места и край това движение към Европа е спряло. Аз се загледах това, което вие показвате, една хубава зелена граница, хубаво време, нали, въпреки че показвате ограда, всичко това също привлича. Има мигранти и мигранти. Не бих се съгласил до толкова с професор Константинов, че всички са ходещи касички, защото ако те имаха достатъчно средства, нямаше да бъдат без обувки. Говорим за конкретни случаи. А конкретният случай не е статистика. Това е трагедия, тъй като са двама души. По морето, както е известно, загиват хиляди. И то всеки ден има десетки и стотици такива случаи. Сега тези, за които професор Константинов каза, че трябва да отидат на КПП-тата, вярно е, би трябвало така да бъде, но явно тук имаме прецедент с хора, които не желаят по някаква причина да се явят на КПП. Тоест, те не могат да докажат, явявайки се на КПП, съпричастност към бежанство. Да докажат, че бягат от война, че бягат да спасяват живота си. Още повече, че Република Турция, от която идват, беше призната, да кажем, от една съседна Гърция за сигурна страна. Тоест, не би трябвало да бягат от там или поне би трябвало да бъдат връщани. Те много добре знаят, че ще бъдат връщани, ако не им бъде признат съответния статут. Така че ние проблема го имаме и, както казвате, наближава пролетта, този проблем ще се задълбочава. Трябва да кажа, че тези огради като съоръжения, които възпрепятстват преминаването, в никакъв случай няма да намалят потока, колкото и да бъде ефективна защитата на границата. Оградите са направени или да се преодоляват от страна на тези, които искат незаконно да преминават, тъй като те нарушават българските закони, или да бъдат заобикаляни. Ако не по суша, то по море. Достатъчни ли са и граничните полицаи в този ред? Не. Значи, този въпрос се разисква многократно. България в момента има скромни възможности по охрана на целия участък на границата. Сега, това каквото е видял като ограда и като съоръжение господин Камерън при посещението си, тук е едно. Реалността, озъбената реалност се видя онзи ден в събота, нали? Ако има достатъчно опитен водач, тези хора, ако са добре оборудвани, екипирани, те дори няма да бъдат забелязани там. Явно, че те са се заблудили. Но истината е, че проблемът те първа предстои, тъй като само на територията на съседна Турция няколко милиона чакат, за да могат да преминат в Европа и че вече никой няма да им каже: заповядайте, добре сте дошли, ще ви приемем всичките.
тази дейност, каналджийството от тук нататък, според мен, ще цъфти, дори по отношение на България ще се развива включително и в морската част през Черно море. Това в момента ни чака.